Да. Който познавам два клас. Те нямам батера, също много тършиха да смачва. Над твоят не налетает. Вече имат доля риба, Кер? А? Планинска реца. Може да имаш дълбоко, а тук може себе. И та интересна пътека, та? Колко ги струмици? 2 гига? И яко, геже. Що? Здравото ли? Некака и нас мамци моя вот. Хей! За те парните, за оранжерите. Здравоневно остана. Декто нашето наръче, вераната. Полицията тук е, да гръмче му от чувата.